5 или 10 видео, аз ще продължа нещо, така че вие се бъдете къде писка байката, разкрайвайте се, пишете коментар към цвета храна да ям и други неща, дайте лайк и това е. Аз отивам, извинете за бърсолите ви, отивам да си взема нещата. Харесвате ли ми? Между другото, харесвате ли новата ми прическа? Миналите видеа, бай, сте ми виждали с дълга, вече ми е късно. Можеше да се заразя с хив. Помислих си... И си не така ли вече от тъпия телевизор? Вътре. Исках поне да опитам да избягам. Върнах се, приятели, с нещата. Няма ви показвам шалките, защото те са 7 евро в Гърция. Мога ги намерите в джоба. Нека започнем с любимата ми спирала. Майка ми намали току-що телевизора, преди да почне видеото и казах. Защото, приятели, все пак трябва да се намали. Харесвате ли маникюра? Златене. Защото, приятели, не се чува от тъпия телевизора. Ето това е любимата ми спирала. Ето, даже ще ви покажа как изглежда, разбира се. Максимално много черна е. Направо като... черно като катран. Много яко. Това е избеляваща поста. Това е любимата ми. Не може да режем и втората. Трябва прескочим. Вода за миене на лице, защото тя ми измия лицето и ми го прави мекичко и гладко, така че и вие си купуйте от специалната тази маска. 7 лева струва. Купувайте си ето тази. Постоянно пяна има, когато разликате. Постоянно е пяна и постоянно готина кожа ще имате. А това е най-любимото ми нещо. Избеляващата паста за зъби. Има 1000 частички за... майка ми, извинете, 1000 мл частички за избеляване на зъби и както виждате, хем ви ги мие, хем ви ги избелява, направо, ако си поръчате тази паста, направо сте номер 1. Зъбите ще ви, ето вижте моите. На камерата не ми приличат, но в реален живот ми приличат като кристали са. Поръчайте си ги всички неща, така че, приятели, не знам дали ги има още в магазините тези неща, но това от интернет го купих. Това 5 лева дадах. Купете си винаги тези златните спирали, много яки са. И това е от също. Всичко е от България. Ако не сте от България, навсякъде ги има тези неща, така че купете си ги, много са яки, много са готини и са много специални. Жалост няма магазин да ви предложа боя, така че купейте си ги и може някой ден книга да направя, така че и мърчи всичко, така че да. Но все още съм с нов канал, така че, приятели, чао!